Живеем в един свят, където всичко е показаност, където успехът се измерва в харесвания, последователи и признание, където всеки изглежда по-успешен, по-уверен и по-щастлив от теб. В този свят е лесно да се почувстваш като изоставащ в състезание, което дори не си искал да започваш. Мислиш, че не си постигнал много. Чувстваш, че трябва да показваш още, че трябва да догонваш, че трябва да бъдеш повече. Но спри за момент. С кого всъщност се състезаваш? Ти няма същия старт като другите, няма същата история, няма същите възможности, същите предизвикателства. Защо тогава се сравняваш? Всеки от нас върви по различен път с различна скорост. Твоето време няма да изглежда като времето на другите. И това е напълно нормално. Истинската надпревара не е с тях. Истинската надпревара е с теб. С човекът, който беше вчера. Днес беше ли по-добър от вчера? Направи ли поне една крачка повече от вчера? Стана ли поне малко по-силен, по-умен, по-дисциплиниран? Ако отговорът е да, победителят си ти. Разбирай нещо важно. Ти не си на този свят, за да живееш нечий чужд живот. Ти не си тук, за да покриваш чужди стандарти. Ти не си тук, за да бъдеш версия на някой друг. Ти си на този свят с една цел – да бъдеш най-добрата версия на себе си. И това не става за един ден. Не става с едно единствено действие. Става с малки, но последователни действия. Днес направи нещо по-добро, отколкото вчера. Днес промени нещо, което вчера те държеше по-назад. Днес избери да бъдеш по-близо до човекът, който искаш да бъдеш. И така продължавай, докато един ден се обърнеш назад и осъзнаеш, че си стигнал по-далеч, отколкото някога си вярвал. Не е възможно, но това няма да стане докато гледаш страни. Затова започни да гледаш само напред. Затова започни. Не се състезавай с другите, състезавай се с себе си. А тази надпревара, тя никога не свършва. Но всеки ден ти можеш да бъдеш победител в нея. Защото успехът ти не се измерва с това къде са другите. Той се измерва с това докъде си стигнал ти. И това е единственото състезание, което има значение за теб самият.